Здравейте и добре дошли в новият епизод на нашия подкаст, посветен на темата за многообразието в училищата и как то влияе на децата с миграционен опит. Този подкаст е част от проект, изпълняван в няколко европейски държави, с цел създаване на инструменти за подкрепа на деца и възрастни с миграционен опит. Днес ще говорим за важността на културното и езиковото разнообразие в училищата и как то може да бъде както възможност, така и предизвикателство за децата. И аз благодаря за поканата. Радвам се, че съм днес тук с вас, за да обсъдим тази наистина важна тема, защото миграционният опит, който въпреки, че често се възприема като предизвикателство, носи много възможности за обогатяване на нашия живот и в частност на училищния живот. И тук е важно да отбележим, че всеки ученик носи със себе си своите уникални преживявания и перспективи, които могат да се от полза за всички в класната стая, особено ако този нов ученик идва от друга култура, от друга държава и с друг майчин език. Много ви благодарим, че сте днес тук с нас. Радваме се да ви имаме като наш гост. Така, днес ще обсъдим какво означава да бъдеш част от мултикултурна и многоезична училищна среда. Какви предизвикателства срещат децата, които идват от различни култури и как те могат да се възползват от тези различия в обучението и социализацията. Ще говорим за възможностите, които тази многообразна среда предлага, за личностно развитие и подготовка за съвременния пазар на труда. Започваме с провокативен цитат, който може да предизвика малко размисъл и да насочи дискусията. Човек живее толкова пъти, колкото езици говори. Ако знаеш само един, живееш само веднъж. Какво мислите за това и как езикът е свързан с социализацията и личностното развитие на децата? Трябва да кажа, че наистина преди съм чувала тази сентенция. Не мога да се седя точно на нейния автор, но напълно подкрепям и наистина мисля, че този цитат е много вярен, защото езикът не е просто средство за комуникация, а е ключ към разбирането на нови култури, а понякога е ключ към разбирането на самия себе си. И децата, които учат нови езици, те не само усвояват някаква граматика или трупат нови думи, речников запас на чужд език, но те също така се обогатяват с нови перспективи и нови ценности, като това е особено важно за децата с така наречения миграционен опит, които се намират на кръстопът между различни култури. Благодаря ви. Нека поговорим малко повече за предизвикателствата и възможностите, които мултикултурните училища предоставят. Какви са специфичните ситуации и възможности, които се създават, когато в един клас има деца от различни култури? Факт е, че в междукултурните училища учениците идват от различни култури, което е както предизвикателство, така и, както вече казах, много голяма възможност. Предизвикателство е поради различията в езика, обичаите, образованието, които могат да създадат така бариери в комуникацията и понякога и бих казала бариери в ученето. Например, когато дете не владее добре езика на страната, в която се намира, то може да има трудности както с учебния материал, така и с социализацията. Но пък от друга страна това също е така погледнато възможност, в смисъл възможност да се научат нови култури и да се развият умения за сътрудничество и толерантност от страна на самото дете, както и от неговите съученици. Когато учениците взаимодействат с деца, които имат някакъв по-различен произход, те учат нови перспективи, нови гледни точки, което обогатява тяхната личност и всъщност то ги подготвя за съвременния глобален свят, в който всички сме различни. Много ви благодаря.
Отговорът ми беше много изчерпателен. Културата играе също така важна роля в развитието на децата. Какви са ползите от културното разнообразие и как то може да обогати училищния живот? Вижте сега, тук трябва да направим обаче едно уточнение, че когато говорим за култура, не трябва да мислим само за облекло или за храна, а просто за светогледа, за начина, по който възприемаме света. Например, когато се провеждат културни дни, това не са само възможности учениците да представят страната си, но те са възможности за останалите да се запознаят с културата и да разберат, че културното многообразие е нещо, което трябва да се приветства, а не да се отхвърля. Такива инициативи могат да отворят един вид очите на децата наистина за нови възможности и да предизвикат интерес към различното. Може да научим много за себе си, когато споделяме своите традиции и обичаи и когато приемаме различните традиции и обичаи. И наистина аз съм свидетел как подобни инициативи влияят положително на учениците. Например, когато проведохме Ден на културата в нашето училище, всички ученици, не само тези, които са от други държави с миграционния опит, както ги наричаме, но и местните се включиха толкова активно в участието, в организирането на събитието. Те споделиха наистина много интересни традиции, песни, танци, дори готвихме заедно и това беше съвсем различно изживяване, много интересно, което показа как културата може да бъде обогатяваща за всеки един от нас. Споменахте културни дни и събития. Какви други инициативи могат да помогнат на децата с така наречения миграционен опит да популяризират своята култура и да бъдат част от училищния живот, според вас? Действително, да, тези културни дни бяха страхотно емоционално изживяване. Но други примери са, как да кажа, от нашия опит, които могат да споделя, са езиковите клубове или различни арт-проекти, които дават на учениците възможност да споделят не само за своята култура, но и да се приобщят в новата училищна среда. В един от проектите, по който работихме, организирахме страхотна наистина изложба на учениците, която включваше техни рисунки, представляващи родните им места. И това създаде възможност както другите да опознаят родните места на съучениците си, така и за една саморефлексия, самите ученици да осмислят разликите между родните места, наред с това, че опознахме много различни места и традиции. Как можем да насърчим в такъв случай учениците да участват активно в тези инициативи и да бъдат уверени в своята идентичност? На първо място, безопасната среда. Важно е да създадем безопасна среда, в която учениците да се чувстват свободни да споделят. Това може да стане чрез организиране на специални часове, как да кажа, посветени на различната култура, в които учениците да разказват за своите традиции и опит. Освен това е много важно да се насърчи участието им в извънкласни дейности, като спортни клубове, културни клубове или някакви такива културни и спортни събития, където учениците могат да покажат своите умения и да изградат такива неформални връзки и нови приятелства. Много ти благодаря. Даде изключително изчерпателни и прекрасни отговори. И аз благодаря, наистина за поканата. Днес обсъдихме как многообразието в училищата е не само предизвикателство, но и огромна възможност за личностно развитие. Чрез културните инициативи и активностите, които организираме в училищата, можем да изградим по-отворено и приемливо общество.
Този подкаст е част от проект, който цели да създаде инструменти за подкрепа на ученици с миграционен опит. В рамките на проекта се разработват материали и инициативи за преподаватели, както и ученици и родители, за да улесни интеграцията на децата и да се насърчи културното многообразие. Още един път много благодарим на нашия гост за всички тези ценни мисли, които споделиха с нас. Очаквайте следващия епизод, в който ще разгледаме още начини за подкрепа на многообразието в училищата. Не забравяйте да се абонирате за подкаста и да посетите уебсайта на проекта. До скоро! This material is a part of the Welcome Erasmus Plus project and is supported by the European Union. Views and opinions expressed are, however, those of the authors only and do not necessarily reflect those of the European Union or the European Education and Culture Executive Agency. Neither the European Union nor EASEA can be held responsible for them. This material is copyrighted in 2025 by the Welcome Project and is licensed under a Creative Commons Attribution, Non-Commercial, Non-Derivables 4.0 International License. You can find more information and a link to full license in the description.